Вие сте самият живот, госпожице. Самият живот. Самият живот. Аз обичам този човек, като е влюбен в смъртта. Как да се преборя с такава съперница? Кажи, Коста. Смърт. Жените също умират, само че не вдигат толкова шум. Ти да не мислиш, че те не могат да убиват? Могат. Могат и решат ли се на това, стават по-страшни от всеки мъж, защото се отказват от себе си. Това било мъжка работа, така ли? Женска работа е да раждаш хора, мъжка е да ги убиваш. Исках да те питам, леко ли ти е на сърцето? Кажи тогава, че ме мразиш. Искам да ме мразиш. Знаеш ли, Коста, ти не си от смелите. Искаш да бъдеш, мъчиш се да бъдеш, но не си. Сега разбрах. Ти не си влюбен в смъртта. Ти насила си светосен с нея и ако не ме искаш, то от едничкият ти страх, че изведнъж живота ще ти се ослади. Ще ти харесат моите ласки, ще усетиш отново вкуса на виното и вече няма да искаш да умираш.